Ако постоянно нещо те боли, контузваш се и след като отново се върнеш в залата, проблема е същия, може би проблема не е в упражненията. По-скоро проблема е в начина, по който тренираш. Аз съм Димитър Иванов, това са 10 минутки Чичо Митко. Тук си говорим за упражнения, тренировки, възстановяване, навици, дисциплина, само неща, които работят без излишни глупости. Почваме. В предните 3 епизода си говорихме за липсата на резултати, нуждата от дисциплина и защо хората се отказват толкова лесно. Има обаче един убиец на прогреса, който комбинира и трите. И това е контузиите. И ако си мислите, че контузията е лош късмет, не е. Говорихме защо хората се отказват. И може би няма да е новина, ако ви кажа, че контузиите са в топ 3 на причините, поради които хората се отказват. Но истината е много по-дълбока и много по-грозна. Контузиите много често, да не кажа по-голямата част от тях, изобщо не са случайност. Това е сметката, която плащаме, когато игнорираме сигналите, които тялото ни дава и накрая се получава това. Виждал съм го много пъти в залата. Човек тренира 3 месеца, ентусиазиран, гори от желание, напредък и изведнъж рамо, коляно, лакът и това го спира. И не защото е слаб, а защото никой не му е казал, че трябва да внимава за някои от много важни неща. Най-важното от всички е как тренираш. Ако си мислиш, че ако не си завършил тренировката в локва пот или не си направил пиар, не си тренирал, не е така. Не може всеки ден убийствена тренировка и всичко да е на макс. Ако тренираш така, рано или късно ще се контузиш. Ако тренираш 6 дни и всички са тежки, тялото не може да се възстанови между тренировките и в един момент ще накара да си починеш по някакъв друг начин. Именно заради това програмите се пишат с периодизация и последователност на натоварването и обема. Игнорирането на болката също не помага. Ако усещате болка в мускулите, защото са изморени или след като загреете добре, тя отшумява, е едно. Но остра болка в ставата, която се засила по време на движението, е нещо коренно различно. Липсата на прогресия също е от основните причини за това. Да скочиш на килограми или на обем, които тялото не е способно да поеме в момента, само защото си видял някой друг в залата или в Инстаграм да го прави, си е магистрала към контузите. Трябва да прогресирате внимателно, да качате натоварването в килограмите и в обема последователно, а не да скачате на тежест, която тялото ви не може да поеме в момента. Липсата на възстановяване също е от причините за контузии. Както казах, тренираш 6 дни и всичките са тежки. Спиш по 4-5 часа на денонощие, не се храниш добре и очакваш тялото ти да е възстановено за следващата тежка тренировка и всичко да е наред. Няма как да стане. Просто няма такава магия. Една от най-често срещаните причини хората да се контузват е защото техниката им не е добра, а егото им е огромно. В залата много често виждам хора, които не могат да изпълнят даденото движение с празния лост или дори с пръчка, но трупат килограми и се опитват да го направят с по-тежко и по-тежко, само защото егото им е огромно. Или защото имат невероятни извинения, като с по-тежко го усещам по-добре. Абе, щом той го прави с толкова, аз го мога с малко повече. И така обикновено се стига пак до контузия. Накрая, колкото и да ви обясняват най-различни нови специалисти, как не трябва да се заграва, как зайчето загравало ли, когато гонела лисицата и така нататък, моля ви, не дейте да пропускате и да не неглижирате загравката. Всеки ден в групите в залата виждам как хора пропускат загравката. Да, тя не е интересна.
много често е скучна и еднообразна, не можеш да покажеш колко си як на нея, но ако не искаш да влачиш постоянно болката в коленете, кръста, лакътя или където и да било, направи нещо различно. Почни да заграваш. Ела малко по-рано в залата. Използвай ролера за масаж, ластик, направи няколко упражнения за мобилност. Загрей ставите, загрей мускулите, подготви тялото за тренировката. Вече видя как като се правиш на дървен философ и това или това упражнение нямат никакъв смисъл и не знаеш защо ги правиш, всичко все те боли. Ами дай сега да направим нещо различно. Да отделим малко време и концентрация в загравката, за да подготвим тялото за тренировка, да видим дали пък така няма да спрат те боли навсякъде. Контузиите ни забавят в преследването на прогреса и целите си. Затова е хубаво да ги сведем до минимум. Мисля, че ако послушате съветите от видеото и ако тренирате по структурирана програма, ще може да тренирате доста по-дълго време без болка и контузии. Защото целта е не да тренираме на макс само днес, а да тренираме колкото можем по-дълго време. Кажете ми в коментар под видеото, вие слушате ли тялото си или игнорирате сигналите, които ви дава и сте се контузвали заради това. Това бяха 10 минутки с Чичо Митко. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате го пратете на някой, който има нужда да го чуе. До следващия път. Чао!